Днеска като си мислех, кое е значително приоритетно, с което искам да го споделя с вас, за да ни помогне за повече хармония, се сетих за един концепт на трите човешки сфери на действие. И може би сте го чували, ще е яко ако сте го чували, ако това са трите човешки сфери на действие. Тази тук е здраве, тази е между човешки взаимоотношения, човешки взаимоотношения. Също аз си викам щастие. Всичко, цялото най-голямо щастие е свързано с междучовешките взаимоотношения. Дали е към мен, себе си, аз човека към мен или към другите. Това ни прави щастливи. Връзки. Също мога да му кажем. Айде да му сложим така. Връзки. Връзки. Как да правим връзки между хората. И тази тук аз си викам изобилие. Тя наистина трябва да имам коя е най-подходяща дума. Тя наистина е Wohlstand. Wohlstand. Така се пише Wohlstand. Wealth на английски. И ние в момента с вас сме тук може би най-добре поставени между човешки взаимоотношения, което ще ни донесе повече хармония, когато наблегнем на нашите връзки, нашата връзка и между човешките взаимоотношения, за да станат нещата по-хармонични. И тук вече, тук вътре има много концепти, които се струва да ги погледнем, ще ни помогнат да се разбираме по-добре, да има тук на български като състрадание, колко думата е, колко е зле състрадание, то е съчувствие, mitgefühl, compassion. Много важно. Тези неща са всичките тук. И едното, което сега да го... Кога беше? Сряда или четвъртък? На четвъртък. Четвъртък вечерта, като срещнем. Е този... От този тук, от тази сфера е ето един принцип на общуването. Принцип на общуването. Сега това... Да махнем това от тук. Само да го преместя малко по-надолу. Да излезе от полезрението. И с Никол установихме, че отначало, извинете ме за малко за монотонността, следващия път ще го направя малко по-интерактивно и с видео, но сега само на таблета. С Никол установихме, че за да има хармония между нас, трябва да систематизираме общуването. И наблюдавахме то от какво се състои. И видяхме, че отначало като общуваме, трябва да има изразяване, някой иска да се изрази чрез звуци, говор, мимика, каквото и да е. Той иска да бъде разбран, иска да бъде приет, т.е. приемането е един вид обич. И ако има нещо после да се трансформира, то може да се трансформира от четвърта точка, не е задължителна. И забелязахме, че много често единия не остана на другия да се изкаже. Примерно аз казвам нещо и Никол веднага ме прекъсва и почва нещо с нея такова кино да говори, или аз не оставям да изкаже, защото викам пак с тези глупости ме занимава. И нямаше това изразяването, свободното изразяване. И след това разбрахме че много често говорим aneinander vorbei, т.е. разбиране няма, защото не задаваме въпроси. А въпросите са отговорите. Въпросите са
Отговорите. Много, много важно. Говорихме си, че който с Сандър се говорим, който задава въпросите, той води. И започнахме да задаваме повече въпроси, за да се разбираме по-добре. Какво искаш ти наистина? Както вие казахте за мандарината, говорим за мандарината. И не, че ни го прилагате вие това нещо и ние, но колко е яко сега, като го систематизираме, аз с това нещо ще направя сега, утре ще направя на Google Drive, една Google Drive Doc, едно документче. И тези неща, като почнем да го систематизираме, това са нещата, които трябва да предадем на други търсещи, вървящи по пътя и търсещи просвещение, просветление. И когато си ги имаме така систематизирани, на тях може да правим подкастове, може да правим епизоди, може да правим видеа, може да ги правим PDF и да ги подаряваме на хората, да ги включваме в нашите обучения. И е важното, че в вашето и в нашето съзнание това нещо ще започне да вибрира и това ще ни хармонизира. То всеки ще го интерпретира, нали, това нещо по неговия си начин. И всяка мелодия, нали, всяко едно съзнание, ако е мелодията на човека, тя ще се синхронизира с мелодията на другата, не трябва да са еднакви, но те ще почнат да вибрират в синхрон. И така, и последното приемането тук, като последна тази точка, която не е в скобата, е, че добре, Сандра, импулсивни решения. Супер. Единственото, според мен, нехармонично нещо, което мога да направя е да изляза във видъщата. Защо? Какво? Не трябва да бъде как? Така. Добре, така. Приемаме го. После ще погледнем дали трябва да се трансформира нещо или трябва да остане така, или просто трябва да се хвърли повече светлина. Каквото и да е. Имам няколко идеи, но ако не го приемам, няма как да преминем нататък, няма как да се направи една връзка. Ако аз не те приема такъв какъвто си, такъв Рошев, и ти не ме приемеш такъв какъвто съм, изчанчен, няма как да направим връзка. И този принцип е много як. Принцип. И за това ще се радвам да чуя вашето мнение. Наблюдавайте как общувате. Това нещо хармонизира ли с вас, резонира ли с вас и ще ми е интересно какво сте преживяли. Дали вие го имате във вашата връзка, във вашия живот. Дали някъде сте го записали Сандра в нейния голям тефтер на живота. Между другото, трябва да направим за хората тефтер на живота. Те като дойдат пред нас, започват да осъзнато да пишат книгата на живота си, да съчиняват филма, да режисират, да пишат дрейбух аутор, как се казва, сценарист, да бъдат сценаристи на собствения си живот. Трябва да запишем. Сценаристи, не като творец. Чай, може да махнем тук. Творец е равно си сценариста на така дрейбух, на твоя дрейбух. Ще го оставим, те ще намерим думата дрейбух. Дрейбух на живота. И така, това е за нещо, което бих споделил с вас. Колко? 10 минути станаха ли? Се радвам да поговорим четвъртък за него.